Здравейте, уважаеми дами и господа! Асоциацията за противодействие на икономически измами продължава своята мисия да разкрива и да ви запознава с схеми и различни видове на измами, особено изборните измами, които се извършват в деня на изборите, националните избори, 5 юли 2009 година. Започваме с информационните агенции. Вие знаете, че е забранено в изборния ден, в течение на изборния ден, да се изнася каквато и да е информация относно процентното гласуване за отделните партии или информация от социологически агенции. Как обаче това се обикаля? Дали това е престъпление или това е нарушение на изборния закон, разбира се, като той се заобикали, по този начин се опосредства продажбата, предлагането, продажбата и покупката на гласове, изборни гласове, които могат да бъдат допълнени с подаръци, обещания за подаръци, за курбани, за гостувания, което вече е било оповестявано в мас-медиите от известни политици, известни със своите откровения. Започваме от дневник. Днес е 5 юли. Във Видин е 31 градуса, максимално е 21 градуса, минимална температура. Новината на деня. На къде поеха българите в деня на изборите? Резултати към 15 часа. Дали вестникът има информация за това как са и къде са отишли българите, или иска да запознае заинтересованите с резултатите към този момент от изборите? Ето виждате информацията как към 15 часа българи натръгнали на път 39% и 39,35%. Това е избирателната активност. Към Банкя 37,6%, Бузлуджа 20,3%, Кърджали 13,8%, Батак 9,8%, Синеморец 6,7%, Мини Бобов дол 3,9%, Царска Бистрица 3,3%. Или сещайте се какво иска да ни каже този вестник или тази информация. Следващите данни, ето, ще бъдат 17:00. Така че нещата в случая обхващат едно обобщение. Резултатите към 10:30 часа бяха еди какви си, сега към 15 часа и очаквайте в 17 часа. Други схеми, много интересни за заобикаляне на изискването на избирателния закон, в смисъл забраната да се изнасят в течение на изборния ден данни на социологически агенции, представят и други медии. Примерно Медиапул. Рейтинги на безалкохолните коктейли в ранния следобед. Най-се харчи коктейл Генерал. Напитката Московска зора с 2 пъти по-слабо търсене. 5 юли. Ето вижте. Медиапул, шоу, стори, така нататък. Заради забраната за продажба на алкохол и тази неделя Медиапул следи рейтингите на най-търсените безалкохолни коктейли, изготвени от различни маркетингови агенции. Тук става ясно, че информацията е от различни маркетингови агенции. Ето, коктейл Генерал, коктейл Московска зора, коктейл от сам Босфора, Айран на Насон, студено турско кафе. Така, това е явно за страната. Отделно за отделните градове информацията е посочена по-долу. Във Велико Търново, Бургас, във Варна, Благоевград. Интересно, но не неочаквано наблюдение са направили продавачите на съставки на напитки. Повечето от любителите на коктейл Генерал са наблегнали почти по съвместно на минерална вода от банки. Също се отнася до предпочитащите московски коктейл. Те също са се насочили към квасът. Ето виждате информацията, която всеки заинтересован получава текущо в момента на провеждане на изборите, в деня на провеждане на изборите, и оттам биха могли усилията да се увеличат, намалят или насочат именно към увеличаване на
агитацията, покупка, продажба на гласове и оттам сещате се, че заобикалянето на закона е много финно. Да видим и друга агенция. Focus News. Нет. Информацията от нея най-много се получава или се разпространява в почти всички агенции в страната. Вижте как те реално и хитро извършват класации. Класация на най-посещаваните ресторанти и кръчми към 16 часа. При кмета, кръчма за любители на кметска бира и мъжки приказки 38. Червената бабичка, ресторант за избрани специалитети, тънки мезета и леви идеи. Ресторант Машалах, турски ресторант за любителите на дондурма, табиети и мурафети. На Аншлус, немска бираре за ценители. Тук се визира явно, може би, Атака. Знае ли човек? Синия лъв, това дали е синята коалиция. Изобщо, начините за завуалиране и за обикаляне на закона, схемите са множество и различни. Ето тук е към 3 часа, 15 часа. Или тук на всеки час се получава информация, която се разпространява във всички мас-медии, може да бъде използвана от тези, които влияят, биха повлияли на купуването, продажбата и обещанията за гласове. Мисъл за получените гласове. Най-слушани песни в Благоевград. Бъд се води шака дъм. Или с други думи, асоциацията ще продължи да разкрива и да предоставя информация, индикатори за измами, които касаят нашето общество и които биха могли да бъдат предотвратени, ако бъдещият парламент има предвид проиграването на всеки един закон, нормативен акт, от гледна точка на възможността да се допускат измами и злоупотреби и да се заложат вътре в самия нормативен акт механизми, които да предотвратяват или да намаляват възможността от извършването им.